Повечето хора в България все още не могат да оценят голямата значимост, голямата стойност, която имат местата от мрежата Натура 2000. И в това няма нищо странно. Българина с мъдростта си през вековете е запазил тази защитена, тази съхранена природа. Той буквално в момента тъне в прекрасни природни условия. За разлика от много европейски страни, където интензивната икономика, земеделие през последните десетилетия, особено през половината век след войната, е унищожил повечето от тези ценности и те са разбрали какво значи да бъдат загубени. Затова българина не може да ги оцени, защото още не ги е загубил. Ние като природозащитници не бива да допускаме те да бъдат загубени, за да започнат хората да ги ценят. Точно за това Българското дружество за защита на птиците полага толкова усилие хората да започнат да печелят, да получават преки приходи от прекрасната природа, която самите те са запазили през десетилетията и да започнат да се облагодетелстват от тези запазени ценности. Че българската природа е изключително ценна, това е факт, който се признава в цяла Европа. Не случайно България е една от страните с най-голям процент от своята територия, който процент влиза в мрежата Натура 2000. За да стане едно място, една територия Натура 2000, тя трябва да отговаря на много строги критерии, които няма как да бъдат прескочени. И това, че България има 34%, показва, че тя е една от най-богатите на природа страни в Европа. И само за пример бих показал следното. В Европа има около 900 вида птици. В България от тях се срещат 420. Нека да сравним, т.е. почти половината. Нека да сравним колко пъти България е по-малко от територията на континента и да разберем точно за какво става въпрос. А това е по отношение не само на птиците, по отношение на всички други биологични компоненти, защото Натура 2000 съхранява екологични комплекси, т.е. едни огромни природни механизми, чиято продукция е чистия въздух, водата и това, с което ние се храним, с което ние можем да живееме без да ходим често на лекар и така нататък. Т.е. нашето благосъстояние пряко зависи от състоянието на тези места от мрежата Натура 2000.